Здравейчко, където аз съм Бразак и добре дошли в поредната инди страшни игрички, която ще се опитаме поне да изиграем. Дали ще изиграем друг въпрос, тъй като доста време не съм играл инди хорор игрички, реших да набавя една тук за момента. Тъй като мислих да има клип на Амигдала, обаче не се получиха нещата с Амигдала, имах някакъв проблем с едно място, дето не можех да го мина, тъй като е прекалено бъгаво. И за тази причина съм приготвил Life After the System, специално за вас. С Елис интераква, с Ес интераква, I have been test with demo. Аха, имаме някаква баба тук и това. Внучката била на 20 кусури, имала и тя била от нещо болна и си мисля, че е по-малка и седат тук сега в болницата. Добре, значи ние сме в ето тази невероятно красива, разпространена от всякъде болница. А, ето спринт е невероятен, бе. Не, окей. Добре дошли. Добре дошли в Life After the System. Да видим за какво става просто тук, какво е това. Grandmother send me here. Добре, ще се опитам да превеждам. Баба ми ме изпрати тук. Вече не съм малко момиче. Държа се като дете. Но съм само дете. Това всъщност са записките на внучката, която си мисля, че дете на 20 кусур, 20 късните 20 години, демек 27-8-9. Тя се ядоса, когато го казвам това. Това място е странно. Мислиш ли? Мислиш ли, че е странно? Не, аз не мисля. Нищо му няма на това място. Какво? Мале. Аре, бе. Тегли спринта малко, баци. Добре. Какво става тук сега? I made a new friend today, Dr. Tar. Добре, днеска сме си нов приятел и това е Dr. Tar. Той казва, че съм красива. Продължава да ми докосва косата. Той наистина трябва да я хареса. Окей, не ми хареса как се захождат нещата. Мале, това е така касатница тук, то всичко е изоставено. Мистер Теди should be here. Мистер Теди трябва да бъде тук. Кой е мистер Теди? Не ми хареса тук. Някаква жена е взела мистер Теди. Това е някакво мече. А тя е 20 кусур годишна, обаче си мисли, че дете и с някакво мече и просто ти... Та верно не е вред. Тя каза, че съм прекалено възрастна за такива глупави неща като играчки. Той не е играчка, той е моя най-добър приятел, извинете ме. Не мога да спър без мистер Теди. Желаях да някой да ми го върне. Нуждая се от него до моето легло. Сега трябва да намерим мистер Теди, иначе трябва да намерим някаква мечка. Мечките ли ще намираме? Опа, мечка. Добре дошла. Първо да прочетем бележката. Доктор Тар ми каза да се срещнем в неговия офис и да не казвам на никого. Той си сложи ръцете върху мен и ме докосваше и се усмихваше. Ай, тук е някакво педалско ми звучи. Не харесах къде ме докосва, но той каза, че е част от някакво разследване, което ми прави, за да се чувствам по-добре. Але, аз си въобразявам или то гудря малко на педофилско. Не знам. Не знам, тук е болница, кой знае какви прости има да случат. А, добре. Добре, вече сме сами и е тъмно, много хубаво. Трябва да намеря момичето. Сега тук ще стават някакви мазноти. О, не, няма ток. Няма ток. Между другото съм играл друга, още една игра от поредицата на Life After Us, която беше Fading Light. И пак имаше такъв хелт отдолу и пак така звучеше всичко. Доктор Тар ми каза, че съм много красива и че не съм момиче. Така, той каза, че малките момичета не изглеждат толкова красиво, колкото аз. Казва, че съм жена. Тато ти ако не си жена, кой ще е жена, бе? He wants me to be pretty. Make a pretty, make a pretty. Чайте, тази бележка, що си във въздуха. Доктор Тар дойде да ме посети през нощта. Той продължава да казва, че съм много красива. Той дойде в легото и легна върху мен. Продължава да ми казва
издавам никакви звуци, но боли, а стига, бе, той е изнасилвалия, брат. Той се ядоса, когато... той се ядоса, когато аз изкрясках в болка и ме удари. Той ми посещава всяка вечер сега. А, бе, ти луд ли си, баце? И това, що ви си така във въздуха. А ето, педофилските неща малко станаха в повече в тази игра, а? Или аз така си въобразявам. Кто? Това много красива рисунка, между другото. А е то Фенер, защото... Къв си тия, баце? Къв то, бе? Защо ми се появи някакъв дъртак, бе? А, май там има още някакъв дъртак. Мале то как ме стресира. Той се ядосва, ако не съм красива. Казва, че главата ми е малка и красива. Започнах да кървя, след като той идваше да ме вижда всяка нощ, а то не ми харесва къде върват нещата. То бая яко се праска. Да си бях вкъщи... Ами да си беше вкъщи мацка, но не си си вкъщи... И това не е добре! Нито за теб, нито за мен. Казах на доктор Тар... I told the doctor Tar... I keep... Аха, че се разболява. Че е гадно на сутринта. Не, че се разболяват, ми че е гадно, повръщай се. Той се ядоса, когато му казах, че... Той е ударил еди къде си. Няма да упоменавам къде я ударил. Глава. Аре, спринта къде? Ой, къвто, бе! Пали тази батка, бе! Пали то ми се появява, е някакъв... Да, аз съм баба ти! Мали. Къв беше то, бе? Аз мога да бъде изплезане... Нещо я задържа тука или мен, да знам. Добре, трябва да намерим момичето и да избягаме този ад. А ние още сме тук. Окей, тук пък няма бележка си. А те се отварят врата по врата. Тук е отворено ли? Не. Тук нещо ново да имаме? Не. Оглеждам се забележки, че те се връщат в стаите, където вече сме били. Ела тук. Ето е тази маска с главата вече. Тук имаме глава, всичко е точно. Фенера малко ми изневерява. Опа! А не, това си помисли, че е отворена врата. Добре. И тук е затворен. Къв си тия, бац? Чакайте, бе! Чакай, бе! А то му следва, бе! А къв то помак, бе? Ама хилата ми пак е 100. Кое е това? Хибърнус. My baby was crying when Dr. Tar put him in the box. А тая има бебе, тая е родила от него, вие сериозни ли сте, бе? But the crying soon stopped when... Ало, не, то запалил бебето на тая. А стига, човек, това вече става прекалено. Тая игра става много откачена. Тая е родила, той е взел бебето и го е запалил. Dr. Tar спря да ме... посещава през нощта, когато и веднъж ми взе бебето. Маля, взе го! Той казва, че не мога да го имам, защото било грешка. Еми, баце, той идва в болницата. И тая си я пляка всяка вечер. В леглото. И накрая тя забременява. Това с кървенето означавало, че тя забременява. И че била на лифт цикъл. И тя забременява. И родила бебе след 9 месеца. И той я взима бебето накрая и го изгаря. А вие луди ли сте, бе? Той го остави в кутия. Чух бебето ми да плаче и го запали. Искам си бебето. Това ли ти е бебето? Това ти е бебето. Ами, ако трябва сега и ние да го запалим, защото не знам, може би това е логиката на играта. Аре, бе, вратата е много тънка за мен. Това много гадно, човек. I now understand the horror this went through. I...
Да, общо обяснение, че сме разбрали какво преживява тук, защо е заслужила всичко това, обала дрънка, дрънка, дрънка. Добре, пасме тук. Ай, стига, колко пъти ще се събуждаме тук? Това ми прилича малко на Among the Sleep. Там се събуждахме така. О! Добре, дошли. I keep screaming what he did to me and my body, but no one cares. Продължава да си вика, но никой не пука. Той иска да ми запуши устата. Не думай. Аз бих си умрял от страх, ако това се случи. Какво е това? Той ми каза, че моята баба е умряла днес. Че е паднала по стълбите и се е счупила врата. Да, бах ти чудото. Каза го с усмивка. Да, явно той я убил. Вече знам работата. Да, ето тя си го казва, да. Той каза, че никой повече няма да дойде да ме види сега. Той ще ми заключи в тъмна стая, където няма да бъде проблем за него. А вие луди ли сте? Това ли е тя, бе? А тук има някаква врата. Деца, затвори! Какво? Кой ми шътка, бе? Кой ми тляка, плика, вляка? Някой много яко ми чляка. Окей. Това беше края. Еми да, хора, това беше явно игричката The Life After Us, The System. Много гадна история. Тоест не че беше гадна историята ми, по принцип самото изживяване е много гадно. Много добра история, обаче по принцип истинския живот била много гадна. Самият стрес, който е преживял това момиче и цялата тая работа, той да е... тия педофилски работи, номера да прави. Ай, тя че е болна, изключваме го това, обаче той да си я пляка всяка вечер и... и да, и накрая да забремени, той да изземе бебето и да го изгори, защото било грешка. Баци, ти самия си грешка. Трябва някой теб да ти изгори, а ви да теб, какво ще правиш? Но да, хора, това явно беше от Life After Us The System, поредната инди хорър игричка, която пробвахме. Надявам се да ви е харесала, както епизодчето. Ако ви е харесало, натиснете лайк. Ако пък не ви е харесало, винаги може да дислайкнете. Абонирайте се за още клипове и коментирайте каквото ви е на душата. Се тая просто оставете един коментар. Е така, просто се заболяваме, се радваме и така нататък. Това беше от мен за сега и до скоро. Чао!